працувам. Се обърнеш ли? Разкажи ми за монстъра. Какво си сънувал, Максимка? Добре, но трябва да обърнеш камерата, защото така не мога да видя. Аз ще покажа. Ти ми разкажи за съня и аз Знаеш ще покажа. ли? Кажи. Аз понеже сънувах, че нещо трака се и тока се и нещо гаделичка се мен на моя гръб и бързо отидах долу да поспинкам, защото толкова ми бях страх от тъмното, от нещо, което трака се и тока се. И какво беше това? Това беше само Пуфи, който кара с ски и толкова се притесних. И бързо слезах долу да спинкам. Ага. А това Пуфи ли правише този звук или нещо друго, което те оплаши? Пуфи правише този звук. Ти знаеш, че това е история. Знам. Това е много интересна история. Сега мога ли да видя? Само кажи ти нещо за часовника ми каза Максимка. Аз вече ти разказах за часовник. Ама кажи пак, защото аз не разбрах. Ти знаеш ли, нещо трака се и тока се и това беше един монстър Пуфи, който се умисли на моята глава и часовниците дръмнаха и ми гръмна главата от това сумене. От този звук. Гръмна ми главата от този звук и нещо скери, удря се по стълбите и толкова се притесних. Така ли? Да. Сега мога ли да видя